да бъде сигурен, че ще слезе възможно най-безопасно. Това той прави в момента благодарение на инфрачервените си сензори. Настройва позицията си, за да е сигурен, че ще слезе максимално безопасно. Мисля, че Асимо вече е готов. Нека да го попитаме. Are you ready now, Asimo? Okay, go for it. Well done, Asimo. Asimo, I sincerely want to congratulate you on the great job you're doing here today. Сега, дами и господа, тук на тази сцена ще вкараме малко емоции. Ще се здрависаме с Асимо. Да се здравишеш с Асимо винаги е много приятно изживяване. На някой може да му се стори странно, че се здрависам с машина, но както виждате, Асимо не е просто машина. Той провокира у нас много чувства и емоции. Нека да видим сега как ще се здрависаме с него. Let's shake hands, Asimo. Let's shake hands. Забележете колко нежни и деликатни са пръстите и ръката на Асимо и колко нежно той лавя моята ръка, докато се здрависвам. Сега искам да използвам възможността да ви покажа как Асимо реагира на леко дръпване или побутване. Вижте, но и слушайте. Упс. Упс. Забелязахте ли? Асимо действа напълно самостоятелно. Thank you very much. Thank you, Асимо. И сега след този усилен труд, който извършва Асимо днес, искам да го изненадам с нещо приятно. Ще поиграем на неговата любима игра и тя е футбол. За целта съм донесла тази топка. Ето, Асимо я забеляза и се радва изключително много. Ще я поставя обаче пред левия му крак, за да го затрудня мъничко. Сега той ще забележи топката и ще настрои позицията си така, че да може да я ритне с десния си крак, защото Асимо играе футбол с десния крак. Това той прави в момента благодарение на инфрачервените си сензори, които улавят топката и настройват позицията на тялото му така, че той да може да я ритне с десния си крак. Още веднъж обърнете внимание на способността на Асимо да запазва равновесие, дори когато единият му крак е във въздуха. Нека да ви покажем. Asimo, I'm ready. Well done, Asimo. But I think you will need a bit more training about being able to score a goal in the Pro League, don't you think? Asimo малко ми се разсърди, но все пак, дами и господа, трябва да знаете, че той е изключително усъвършенстван. Най-усъвършенственият робот в света все пак. И сега ми позволете да ви запозная с малко техническа информация. Както виждате, Асимо се движи по време на цялото шоу, като прави различни по сложност движения. Движението в роботиката е известно като степен на свобода. От английски degree of freedom. Асимо има 34 степени на свобода. Това значи, че той може да извършва 34 различни движения. Само в главата си Асимо има 3 моторчета, които му позволяват да движи главата си настрани, вертикално и да я накланя на една страна. Сега си представете как 34 мотора в това мъничко телце работят в синхрон, като му позволяват да извършват всичките тези движения, които ви показваме днес. И какъв по-добър пример от това да помолим Асимо да ни потанцува малко. Music, please. Дами и господа, нашето представление е към своя край и сега ще помоля Асимо да ви помага за довиждане. Но все пак преди това искам да го попитаме и него, дали иска да си ходи или пък му е харесало при вас. Нека да чуем и неговото мнение. I
want to dance some more. Явно му е харесало, нека да го аплодираме. Той ще Thank you, Asimo, for showing us what you can do. It was a pleasure. Goodbye, everybody. Hope to see you soon. Господине, имам отговор за вас.